Айде. Ето, гледай си къв си кимаш с тия ръчички. Надухам феновете все пак. Ама какви фенове? Имаше 30 човека. Това ли са ти феновете? Ти пак всяка имаше мъж. Какво? Ти си фен на себе си. Еми, фен на мене си малко ли? Погледни. Тук трябва за малко да влезне. Много малко остана. Да, бе, да. Как? Да, бе, да. Уникален бехейм бих казал. Еми, взех ли я? Това е, защото, пак ти казвам, навехната ми е китката. Да. Единия крак, Оправдание. единия крак ми е схванат, погледни. Виж куцам. Виждаш ли ме? Виж на една страна. И по-добре да беше казал преди мача да кажеш, че ти е навихната китката и краката боли. Няма смисъл да се играе този матч. Защо? Аз по принцип и така можех да те бия, обаче ако те бех победил, ето погледни се. Майко. Ако те бех победил, щеше да тия 30 фена, дето ги беше докарал платени. Ти си платил за тия хората да ръкопляскат. Гледай. Това е случайност тук. Всичко е случайно. Всичко. Не, ама ето сега тази беше случайност. Не Цанчо. Гледай. Еми... Сега това всичкото ли е случайно? Голема работа, бе, човек. Тук направи няколко точки и вече е страшно такова. Много отворен, нали? Да. А това? Това не го видях аз, защото с очите не съм добре. Защо се смееш? Ти ще дойдеш на моите години, бе, момче. Да. Тук е безапелационен. Безапелационен. Нарочно ти ме виждаш, че ми е схванат крака Да, даваш ми шанс просто, нали? Не, тук е заради китката, пак казвам, нали? Та китка много влияе на играта явно. Погледни се. Това беше нов. Това беше нов сервис. Ето. Някакъв прав сервис и не мога да го правиш. Ами, виж, ако играеш по... Ето сега това е треньорът ти Стефан Лъвчиев. Той да каже. Това сега случайно ли беше тренер? И е платил на някакви... Който сега, да ти пляскат нещо за публиката. Да, платил на 30 човека имаше там. Вместо да тренираш сериозно да играеш ти на публиката, номерца. Надъхвам ги, агитка да има. Ти си ги надъхал преди това, те момчета казаха, вика по 50 евро взехме. Викам, стига, бе. Еми. И ходиш с платена публика и после вика, аз го победих. И какво няма да ме победиш, те всичките викаха срещу мен. Тоест това е причината да загубиш. Да, и една отделно... от оправданията. Отделно парализата. Парализата, китката, крака. Ето, разпиляхте. Разпиляхте. Ако разпилява, аз печелих точката. Така ли? Казвам ти, че без очила как да я Просто дам. по време на точката. Какво е това сега? Кой ти? Няма, ето, поздравяват ме оттам хората, виж, аз съм мятам. Да. Известен. Известен, естествено. Тошко фена, момче. Тошко фена известен. Ето. Добре, една да сбъркам. Една? Аз да не съм работ. Една да сбъркаш. Стига, Влади. Молец. Влади, молец. Виж. Нарочно си такова кърпата ми на другата страна. Какво да бавя? Аз ти не ме остави да си я взема. Защото знаеш, че ме булят краката хола на лево надесно и... Да. Къде е? Случайност, ето. Случайност в случва се да мрежа. сбъркам сервис.
Ето, Уникален топспин. уникален този спин, пак ти казвам, него и баща ти е жив свидетел. Платил си на 30 човека да дойдат да пляскат за теб. Човека и той вика какво да го правя. Ето. Тук аз... Тук ти ги Тук пускам. на късмет не влезе това. Умишлено ти ги пускам да можеш да тръгнеш на Аз ти давам контра. шанс. Аз ти давам шанс. Ти ми даваш шанс. Аз се възползвах от него и реших да ти дам и на теб шанс да тръгнеш някаква контра да направиш. Но обаче, като си леворъчко, това е положението. Ето, оп, видя ли? Няма просто какво ха-ха-ха, някой да му свали ръката. Но това момченце със синята фанелка. То това беше на късмет. Тук удари ръбчето. Аз не знам дали го видя тя. Как трябва да го вкарам това? Това беше на късмет, е това. Това, направата. това беше Да. уникален удар, бих казал. Това беше толкова лесно, със затворено очи ще я вкарам. Бън? Оп. Моя точка, моята. Това ли беше? Моя Пак казвам, не мога, аз ти казвам, че не виждаме Влада без очила, как да видя... Тук не мога аз, кръка, като ми е схванат кръка. Кръка, виж, че Защо накуцва. играеш на това състезание с този краки, бе? Нямах друг. Нема. Ето. Ето, виж. Оп. Днес ще вкараме ли една топка? Ти не. Ти. Аз си ги вкарах. Аз ли? Ето сега ще видиш. Сега ще... Чакай. Чакам, спокойно. Търпелив съм. Тук случайно в пръпчето ме удари. Ти нарочно целиш хилката, ръбчето на моята хилка. Ето, видиш ли се каква си ливатка. Хоп и айде. Рибка. Оп. Случва се 2 пъти. 2 пъти. Последователни. 3 пъти, 4 пъти могат да станат 5 пъти. Погледни я. Видя ли я тази? Ау, много е лошо. Много е лошо. Абе, това момченце, Случайно беше това, бе. това момченце с синята фанелка, виж го. Оп. Аз пак ти давам шанс, но ти не мога да се възползваш. Ти виж колко леко ти я пускам, за да можеш да тръгнеш на контра. И ти отказваш. И викам, аре, ще Ти изкарам това, отказваш защото... да спечелиш мача. Ами, не може, нали? Така се разбрахме. Ти да ме биеш. Или не помниш, че се оговорихме. Няма да видим тук какво пък ще стане. Ето, какво да стане? Пропуснах Сирис какво да стане. Не, Мисля, че ти всички го пропусна. очакахме това. Моля. Къде? Оп, Няма, оп, ето къде. аз съм си спокоен. Затова трепереш. Да. Не, ти не трепереш, ти трептиш. Ти и двете. Най-ме яд, че тук не се види последната точка. Да, тук е уникален удар. Бекенд, много добър по правата. Признавах си го. Признавам. Ето Не, тук, признавам. celebration. Ладно. Ето виж, мастър, падам ти на колене. Респект. Да. Въпреки, че пак казвам, виж, Радостта ми от победата. виж, че ето, посочих ти китката ме боли. Посочи китката, че Да. те боли, да. Лявата, но все пак си ме боли.